Дани Каназирева, можете да коментирате? Учихте? Оле? Дани Каназирева за областен управител. Тя си от ГЕРБ от самото създава. Да, но го напусна, вие изключихте. Аз не съм бил член на политическа партия ГЕРБ, нито планирам да бъда, нито ще бъда. Но аз съм убеден европеец, демократ, по душа. Вярвам, че можем да направим много за европейското развитие на България. И то минава най-малкото през водещата роля на дясно център и единството в дясно център. Благодаря ви!